Здравейте на Royal Rumble! Да, Аз съм Майкъл Кол, до мен е Джери the King Clover. здравейте, уважаеми зрители. Днеска ще има много хубави матчове. Да ви съобщим, Букър Ти добави, че днеска ще играят Брок Леснър и Райбак. Да, две машини, кой ще победи? Да. Матч е обикновен, който загуби, се е загубил. Така. Без да ми циври. Така, първият матч е за интерконтиненталната титла. Коди Роудс. Нис срещу Коди Роудс. Както разбрахте, Нис беше спечелил интерконтиненталната титла. Предния смакдаун. Да. Като го и страхотното човече. Не се знае нали Нис ще участва, или да не участва, не се знае. Зависи до каква степен го нарани Коди Роудс. Да, но мисля, че Нис ще се запази титлата. И аз, той е страхотен. По негови думи. Поне той така каза. И моето мнение е същото. Така, този Royal Rumble ще бъде много интересен. Според мен. А следващия матч, а т.е. следващия турнир Elimination Chamber ще е също много интересен. Така. Но вече сме на първата крачка за WrestleMania. За жалост, Стрингърсън няма част на Royal Rumble. Май. Май. Не се знае. Да. О! Мисля, използваща техниката като предния път. В края на левия ъгъл, горите с бутуши. Още един път бутуша. Мисля, има страхотна техника. И страхотна тактика. Но Коди Роудс му спира царството. О, какъв безпощаден удар. О! Коди Роудс го бута. Вижте, окачили съдака на WrestleMania. О! Мис направи без да иска булдог на съдята. А това е шанс да вземе стол. Че може Нис да направи измама. Според мен и Коди Роудс е за същото. Но маската му защитава. О! Мис взима стола. О! Всеки ще използва тази нечестна тактика. Днеска на Royal Rumble много големи звезди сред живите. Опит за туш. Едно. И по-бързо повдигна от Коди Роудс. О! От връщане. О! Какъв юмрук. Мисля страхотна форма. О! О, вижте какво дете ще има. О! Това е шанс за специалната му хватка. Той готов ли е? О! Направи го, ще има ли опит за туш? Да. Един, Едно. две, повдигане! Повдигане. Мисля, може да повярва. Даже и самия Коди Роудс не може да повярва, че го успя. И... О! Малко ще се пита почутия... Тук особен удар. Да, във врата. О, какво коляно! Той се спука на публиката и тя го възхвалява. О, мислото на дете! Безспорно. Какво ще направи? Шанс. О, той прави цвета 4. Дик за кависта му подари. Ще победи ли Коди Роудс? Няма. Май не. Да видим. И... Не, отблъска го.
With over 2 decades of Royal Rumble, О, какъв юмрук. the event is better than the last. О, мисках нетбрейкър, изпревари го. The Miz is looking to score here. И... О, Ходилът се измъкна. This one's about heart and determination. О, още едно ефтин нетбрейкър. As the Intercontinental Champion. Коляно. Gonna take another chance. Пак се качва. A slip, О, цели. Ще има ли туш? hooking the leg. О, ролбрейк. And Rhodes kicks out. О, още един нетбрейкър. Да видим дали ще успее да се повдигне. 1, Едно, 2, две, 3. три и... Новия шампион, както се казва, той вече ще стане наистина, че не спечели. Дами зрители, поляч. Беше страхотен. Wow, what a match! The championship retained over some games. Нека да видим следващия матч, който ще е таг тим. Би трябвало да знаете, Кои ще играят? ако сте гледали предишните ни епизоди. О, Синкара. Ето, Мистерио. това ще бъде матча за титлите. Водните титли. Синкара, Рей Мистерио. Сигурно ще бъде интересен матч, защото това ще е Торнадо Таг с Тейбъл. Да. О, Рей Мистерио и също и назад. Според мен Антонио Седаро се съгласи да бъде партньор с Долф Зиглър, защото ако се опази United States титлата и спечели нови, ще има 2 титли. Да, А колкото повече титли, толкова по-хубаво. Но май по-трудно. да знаете, не искам Антонио Сезаро има 2 мача. Да, Единият е да си запази титлата и другия е за... да си вземе нова титла. Да. Добре е казано, Майкъл Кол. Как с матчите, съдята показва титлите на опонентите. Oh boy, look at the goal. Така. Започваме всеки момент. Така, Ето започваме. ни. And we're off. Синкара да може да напада. For each other. If Сезаро. anything goes, Синкара помага на приятел си Рей Мистерио. glad we're here to see this championship match. This is gonna be good. Синкара. О, но не учи. Повтаряме, всяка маса се зачита за победа. Дори и нашата коментаторска маса. Да. Но дано да не става това, защото
just hell bent on naming his opponent. О, какъв Тук удар. знаете, броят са тук оръжията. Да, няма дисквалификации. Ziggler. Но Sin Cara май не дочу и отива да се пробва с коментаторската. О, не. Не чука от коментаторска замаза. Че ще е малко лоша загуба. Oh, he's going for the eye. That's such an effective move. Sin Cara is a world traveler. О, какъв ледник. People around the world in Mexico О, and the United States. Отлично. О, Рей Мистерио се приготвя. О, има чук. Антонио Сезаро се приготвя такъв. Sin Cara подготвя дози горе. Ако някой не го измъква там, Антонио Сезаро се загуби. О, но Sin Cara, Браво на Sin Cara. Jake, I don't like the look. той взима чука. Дози го взима масата. Oh, that's just sick. О, не успява. Рей Мистерио отвънка и се бие с Антонио Сезаро. Frankensteiner. He almost makes that look easy. Sin Cara помага на Рей Мистерио, но не успя. Hurricane Rana and Sin Cara is rolling. Спиритните от Sin Cara. There's one for the Oh. highlight reel. Tremendous athletic ability. О, какъв удар. И Sin Cara ще го довърши. Nice reversal. Sin Cara. It's real. Рей Мистерио. Mysterio controlling the head. О, Рей Мистерио какво прави? Но не успя го да качи за въжетата. Remember, momentum in the Сигурно WWE паралел. can turn on a dime. Страхотни летици, но ще се върнем след рекламите. Защото ни свършва времето.